Здравейте, потребители на YouTube! Аз съм DarkGamer40 и играя с Legend Fire Eagle и Mr. Games в предишното видео. Той е лудия. Той е лудия, където се хвалише с YouTube канала. Днеска играем на Arcade Games. Айде на Party Games 3. Нещо като поредица на минигеймс. Айде на Party Games 3. И тук има прасе! Да заправим Да. тайци. Той аз мога да стана прасе, гледаш ли сега? Не ни, По-велико интерес- прасе не, си. не ни интересува за теб особено. Добре, аре на Walking Dead. No. На Dragon Wars. Така стана. Какво е? На какво влезе? На Farmville. Farmville. Окей. С ядосаните селенчета. А, така. Аз съм хъп. Аз съм Animal. Ония там, където ти се сърдят и викат. Пу. Как играем с или без Rage Quit? Без естествено. Абе, Влади без реч, които е нищо, бе. Добре, бе. С Rage Quit. Айде, Ок. без. Аз няма да Rage Quit. I'm Mr. Epic. No, I'm Mr. Games. О, аз съм крава. Оф, ужасно с то ресурс. Влади, аз си по 3D items. Каляне, ти крава ли си? Тук съм. И глупости не говорихте на хората. Праселак! О, и хора, също следващото видео може да бъде на Don't Starve или Diablo 3. Но няма да бъде с нас. Аз и едни други. Праселак! Тук кравите са нормални. Жалко, че Митко го няма. Какво ме цепнала? Враждебна крава. Не, това съм аз. Ще ме бие. Ще вика, ще ме бие той. Сега ще хвърляме пиротехнични овце, които стават червени и бяли и гърмът. И съм крамоден. Кармоден, бе, кармоден. Убих 2 крави безцелно. Не. Не. Те сега ще умрат. Не. Хора, срещнах Pink Sheep. Pink Sheep 1056. О, тук има кучета. Само лисата ни мустаци и очила и става истински Pink The Sheep. Bite of 27. Играеме Minecraft, не Five Nights at Freddy's. Сега там ще изпортя прасетата. Ще ги изпортя. Аз почувам някакво гурхтене. Каляне, здравей! Не, чакай, ще ги доубия. Гледаш ли сам? Не. Не, приятелю. Не ме изоставяй. Аз стига. О, не, виж, прасе. Вие открихте ли някой? Аз отрепах Влади. Ами аз за сега никой не съм убил. Аз го убих с лъка. Гледаш как го удрям един път, то си бяга, цепвам го с лъка и то умира. О, ти ли си? Някой тогава ме цепна с лук. Ала, сега влизам с Кронос. А не, чакай. Никога не съм влизал с Кронос. Сега ще вляза с кро, а така да, с най-безобидната, с най-безобиден Optifine. Да, предишното видео каза, че не си влизал с килаура. Хората ще ти повярват. Абе, Особено всички срещу които сме играли. успокойте се, това не беше килаура, имам бързи рефлекси.
Да, бе, като на китаец. Да, като на китайци, толкова ми е бърз компютъра, че по-скоро вие сте бавни, а не аз имам килаура, бе. Все пак Хората компютъра ще ми те е... намразят. Все пак компютъра ми е... Ти Тостер предизвикаш, Core i7. А, така. ти сега предизвикаш хората в Google. Айде да видим дали ще успеете да направите Тостер Core i8. Както аз Ако предизвиках направите тостер госпожата. хора, Сега... Пуш! искам да кажа, че ще направя giveaway, пишете в коментарите и знаете И ли какво също, ще ако се събера спечелите. 10 000 абоната, ще направя... Не, ако събере 10 000 абоната, ще направи giveaway, на който всичко ще е нагласено. Тя ще си направи фалшив акаунт, с който ще коментирам и той ще избере точно него. Сега... А така, нищо няма от това да направим, което току-що казах. Ти ако да абоната, това трябва да се запише в Библията. В книгата на Гинес. О, ама те са останали само 3 животни, бе. А защо ми е гадно, като убивам животни, които не са хора. И ми става гадно, как и чувам виковете. Как горят. Как горят. Не бе, как? Пърдят. Сега ще Сега идва, изтръпвам. и сега идва уния от Хепи 3 Френци чува. Маля кучетата като гръмнат колко... странно Трагично звучат. звучи. Не, много странно. Да, А, Еп. а, Това няма такова Както, стави. както хората... Мишо! Както повечето хора викат, ние трепем за удоволствие. Не. Аз съм на Walking Dead. Не бе, аре на Party Games 3. Да се направим на Са ни китайци. китайци ще играем. Ами да, ние ще сме Да знаете, китайци. ние викаме, че са китайци, защото минават паркурите за секунди. Те са най-мощните компютри, най-бързите рефлекси. Абе, какви секунди, бе? Ти Те могат ги минават за секунди, аз ги минавам за... Единият вариант да са китайци, другия хакери. Ако Джон е MVP, аз лествам. Like machine! Омага, той ми беше... Аз мисля, че прокопирал MVP-тата имат лак машини, защото винаги като има MVP ми лагва. Не, те са лак бомби. Те са лак бомби. Не, бе, само умират и на всички и лагва. Не, слага едно специално TNT, където само той го вижда. И се гледаш как на всички И лагва. по едно време се чудиш, защо не мога да мръдна, бе. И само оня най-спокойно си го минава. Не, гръмва го и ти крашва компа и после като влезеш викаш MVP на първо място. Влади, помниш ли само как играем на Party Games 3 и сега викаш, и ти викаш, сега тези китайски ще го минат за една секунда и гледаш точно след няколко... Мейс Рънър! След 2 секунди аз го комплитвам и викам, какво каза? Ама аз го минах втори. Spider Maze е създадено по филма Maze Runner, ако го знаете. Да, добре, че аз ти го казах. Не. Не, друг път, е. Викаш, ей, нуб. Е, Не. Не, не смеш. Пакът на един ме подгони. Не, те. Арт. Аз умрях, естествено. И аз го минах първи. Не, аз бях първо. Интересът е, че аз главно на тая игра почти винаги съм първи. Аз ще И ви кой има ще на е трети, паркура. кой ще е трети? Така. Не, аз съм първи, защото името ми го изписа първо. На мен Влади сред забравените. Не, аз съм единствения, който не е. То от прокудените. От нашото племе. Аз съм единствения, който не мина Мейза, сериозно. Нали? Нуб. Ти си единствения, който не е китаец. О, ужас. Аз го обичам това. И аз много Да. обичам това, почти винаги се задържам на второ или трето място. Най-омразното ми нещо е тая игра. Защото не побира Тостер 3000. Мразя го повече от историята. Ти Да, защото обичаш имаш историята. двойка. Тихо бе. А ти знаеш ли между другото, че той има двойка по история? Аз Да. или той? Не бе, той Георгиев. Гледай ги, бе, тия са много умли, бе.
Аз се задържах на второ. Аз съм на трето, Аз съм на второ, супер. Сега ще видим кой е на трето, като дойдат паркорите. Паркорите ще бъдат, първи ще бъдат китайците. Не, ще бъда първи. Ще бъдеш ти първи. Тия Но- блокчета ми хареса как е така се слагат. И колко Здрасти. бавно и но. Не! Здрасти! Да, Но- Георги. 3. И разбира се, мен от Optifine с Lazy Chunk Loading няма да ми се лоудват блокчетата. Ме така ми лагва, човек. Мен па да ми се лоудват блокчетата. И тук има MVP. Опа. Еми то като имаш... Ай, ма MVP. бе. Не, такова се няма. Човек да се очуди, що ти лагва. Ама вижте, не бе, вижте кой е на второ място, това е MVP. Човек да се очуди, що ти лагва. Да, бе, човек. Ама то верно много ми лагва. И на мене! И на мене. Виж тия лаг бомби, бе, тия са луди, бе. Свалят си лак хакове. Какви са тия TNT-та тук, бе? И аз така си помисля. Да, са... Аз ще съм... Човек как лагва. Да бе човек, той аз имам 21 points. Ама те са на първо място. Аз Ми ще това е бъда MVP, с- какво очакваш? Да, това е MVP. Хайде Пиксел не му пука, той си е платил $100, не му пука, ако ти си на първо. Не му... Не му пука, ако си по-голямо про от него. Аз съм на второ. Аз съм... Да, ти си на стой. трето, е Георгиев. Не, бе. Ай, Любимата- стига бе, стига бе, не знаех. Тук ви казвам най-добрата тактика. Стреляте на където искате и само обикаляте Не, с изма. shift. Трябва да с shift. Влади, Лами, Коки, Това искаш бе. Лами. Лами. Както вика Георгиев, аз по Георгиев Титко, Лами. Така с... Омега, как ми лагна. Лаг! Тостер! Не, Тостер, MVP, порай 7! не, MVP-то умря и пусна лак бомбата. Рейджна. Ще бутнем котито. Бутнете котито, то е враждебно. То е гипетско. Ще убия бе, коце. Котите умря. Убия. В град Чум, от град Да, Шумен. умря. За малко да падна. Хора, Бега. убийте Елиминт. Те шуменски китайци бе. Мага, тия двама да си паднаха по едно и също време. И MVP-то умря и на мен вече. Даже Светът са... от ротиранията му. Не. И човек, гледаш. Оня си падна сам вървейки. Видяхте ли го, Не бе така, не, няма да ме убиеш, изведнъж гледаш как пада. Не, той ще ме... Тя Любим. където е най-отзад за Сега ще тях, правя тактиките на Дан TDM, запомням го цялото и просто го строя. Не знам. Ое бе, ти дори не си. Влади, много добра тактика имаш. О, сега ще си сложа блокчето до детето тука. О, Тука ви бия всичките. Ще видим тази работа. Трябва да си една осма китаец, за да ни биеш. Значи съм една осма китаец. Не, аз съм една. Да, аз съм една и падам. Аре на баш онова MVP вече го е финишнал. Не, той е точно на крайния паркур, ама просто чака всички да идем там, да пусне бомбата. А, Его. праве Каляне. Как? да бе, аз ще падна на последния джъмп. Ами Не, он бе, я поставя бомбата в последния момент. И гледаш някакъв там се пуска бомби. Има един бутон специално и пише Да, лаг разбира се, аз ще си лично. Не бе, пише лак бомб и само гледаш как на всички. И гледаш как крашва Дори си хостата. включил спам програмката да цъка вместо него. Твърде много. Да, и аз няма да мога да направя първия джъмп. Тая лак бомба. Не, аз паднах.
Минах го! Ти са те китайци, бе! Минах го! Да, аз ще падна на последния джим. Ама Каляне, ти го мина четвърти. Не, аз го минах втори. Мина го четвърти. Втори го минах. Я виж в чата. Я виж отстрани. О, верно. Ама аз само си... Е. О, любимата ми игра. Аз само си вървях, бе, човек. Оф, тук ще има да си щупа спейса. Ей, Рейгер! Потрошиш клавиатурата. Да, и аз няма да скоча. А, не. Как чупнах в смолка? Да, то са... Давай MVP-то първи. 3, 2, 1, лак бомба Аз се чудя, пусина. що ги лаги, той е! Не, бе, 3, 2, 1, лак бомба пусни. Пусна ми го. 1, 2... 3, 2, 1, лак бомба пусни на ми го. Трудно. Трудно е, човек. Аз в момента скачам като бали. Бам! Давай, не успях. Знаеш колко ми пука, че не си успяла. Важното дали аз съм успял. Това е, защото дядо, папи, мами. О, Георгиев, браво, бе. Разбира се, аз ще... Да, и то Марков е на трето място. Не, на първо. Мерси, мерси. Не ме пусна на първо иначе. Ну, За Dark Game. Сега се изплюх върху екрана. аре на Party Games 2. Не, Не, чакайте. Party Games 2 Не, тъп. хора, чакайте, моля ви се да си отворя Mystery Box-а, то е 3 звезден. Влади сега, Джойни! Джойна! Не, той все още съществува в сърце. Кой не все още съществува в сърцето ти като мисля, като хер. Тъмън вика, и на теб ти се пада. Тогава ти почне, ама ти почне ли да го отвариш? Да. Точно Ами аз си накрая- представя, ако... И Ами накрая аз си се... представя... Чакайте, тъмън накрая Mystery Box вика. Ти получаваш и накрая гледам някакъв циганин пред мен. Пред мен вика, ти ли играеш с мен? Ти ли ще цъкаш с мен? Не бе, ами аз си представя, ако е бил Legendary Blaze Моров. Или Iron Golem Morph. Iron Golem Morph може само от Craft или Mystery Boxes. Да, бе, точно. Ма той е бахти якия. Изстрелял плеерите във въздуха. Не, често Георгиев е MVP. Не, бе, даваме ми Толкова- лайка. И сега почвате да плюете по екрана сега. Пух! Човек, мене ми спря нета. Да, бе. Да, Ами не как ми тогава го... Ами как тогава говориш с нас? Ми не знам, не ми върват партикалите, седат ми на едно място. Не ти е спрял нета, просто тостера всеки момент да сте готови Кора. филийките. Не бе, просто всеки момент сте готови филийките. 3, 2, 1, филийка да пробида. Георгиев, ти готов ли? Спрял ти нета на тебе. Да бе, нали спрямо нета, виж го е тука. Сега ще тролна Георгиев. Георгиев. Стига, те само вървят към мене. Не човек, то това си е тактика. Искат да ми видят профила. Аз видях ти си светло синьото. Аз съм жълтото, Не, ти светло Да, бе, синьо, аз съм да, жълто. знам, той на теб изписа, че си жълтото. То на всички им показва, че те са жълтото. Това не знаеш, защо се махаш от лидерборда. Узнай. Приключих, аз съм на първо място. Ще видим са на паркурите. О, видяхте ли какъв пророк съм, бе? Да, бе. Не, на теб просто ти зареди най-бързо от всички. Не, само викам, видяхте ли какъв пророк съм, бе? Ама то ти заради първи, бе. Мамник. И Не, бе, един отива на... защо ми лагва MVP ли има? Или VIP с Влади китайца го финишна. Толкова няма MVP. Аз ли, бе? Сега кой ще падне? Паднах! Браво, бе, Калян. Ако искаш. Той не много си зле, бе. Давай на теб. Давай мен на ролбак на последния момент!
Ме даро пак на О, съм на второ място. Тъмън да го скоча. О, не има люминат. Ужас, Джиксо лъж. Не ския, не иска. Та-на-на-на-на-на-на. Води прави протактис. Та-на-на-на-на. Та-на. Протактикс. Протактис? Ле, какво просъм, бе? Аз съм китаец, вижте. Аз съм Ти- от... Давай, как на мен не ми стана? Аз кой го финишнах, бе? Втори. Финишнал си го ти първи. Аз го финишнах 5 минути преди тебе и ти викам, виж какъв китаец съм. И ти 10 секунди по-късно го финишваш и викаш, а как не го финишнах първи, бе? Един въпрос, ти нали каза 5 минути и после викаш към 10. Георгиев Лоджик. Не, бе, он е тим. Тим. Ти в друг път, много искам. Окей, но го искам. Та-на-на. Не, Да, това е много тим. искаш. Тим, моля те. Много искаш. Падай! Ти не Тим, заслужаваш това е да тим. живееш. Не, бе, тим. Ала влизам с кроно, който няма всичко да направя. Не, Георгиев! Георгиев, те подзад те пие. Да, падна. Абе, това не Георгиев, тим. Георгиев, те биеше отзад чистача от семейство Симпсън. От Gravity Falls. Не от Симпсънс. Те биеше чистача. Абе, аре да елиминираме някой по... О, ес, поне съм трети. И аз. Това беше първата мини игра, де тя почна. Видя ли кавена? Аз по-ти казах, че ще съм трети. Сега Георгиев ще падне, защото филийките ще мърстопят реда под него. Как се фили? Абе, вижте ли дърборда, бе, ние тримата сме. О, Аз съм на първо място. Бе. Ако са има MVP и ни пусне една лак бомба, май вече я пусна. защо много напред си стои на едно място? Защото той вече я пусна. Защото той пусна точно пред това и стената трябва да го събори. Аз съм любимия ми цвят. Кой? Не знаеш Розов. кой ми е любимият цвят? Оранжево знам. Не бе, не казвай на хората, това си лична информация. Да бе. А на баща не знам любимият цвят на Калян, макар че му е черно. На мене? Не. На Марков, на кой? Не е Аз черно. знаеш ли моят любим цвят? Да, зелено. А, така. Моята е зелено. Ето на Кетни Севардин. Не, моята е зелено-черно. Наши напита кой е му любимият цвят? На кой? Напита от игрите на глада. Кой? Пити. Оранжево. О, Не бе, гледаш тук идва стената и аз най-мъжно го слагам в дупката. Отваряй мъхра. Отворен. Ще се едно такова и вика, отваряй мъхра. Санитарните. Санитарния контрол. И чухме, че сте ползвали нелегални неща. Отваряй мъхра. Нямате никакви доказателства, напротив имаме. Продавачът ти. Отново няма. Аз съм на второ, и сега съм О, на аз съм второ. пък на трето. Не. О, Георгиев, сега ще видим. Не знам какво ще видим, че си нуп или че аз съм про. Георгиев, това ти го мина последен, може би. Мисля, че ще... Не, аз го минах трети. Не конюктивит, сърбът ме, очите не ми зареждат биканите или просто съм слаб. Не е честно. Мен абсолютно, Аки. мен абсолютно никога не са ме гонили, не са ме убивали паяци до момента. Ей, хакер, аз мога с само паурата, който никога няма да направя да влезна, бе. Да, те не ми рендва. Ето ги биканите. Идвам. Да, бе, аз съм по петите на пая, който е по петите на едно момиче, който е по петите на друг пая. И аз го минах също. Пак лидерборда май ще е един и същ. Иллюминатите ку. Има още един плеер. Епикуф.
Сега съм те убил. Сега ще виж как ще Аз изпреваря. се гречнах също като Георгиев. Мърдела чистач от Симпсън. Той е MVP за това. Аз го минах. Да, бе. Аз миналия път от първия път го минах, без да падам. А не, Каляне, не съм. Какво? Какво? Не е честно. Да, разбира се, на мен че не да пусна. Абе, защо ви не... Това беше яко. Защо абсолютно... Аре, бе, на мен ми се бъгва Не, бе, спринта. Калян, не, бе, Калян, само да го мине, изведнъж гледаш как пада точно пред това. Не, как он я слага бомбата пред очите му. О, люмен... Литиум. Ако сега са... Мерси боку за третото Добре. място. Калян, хвърля и голд. Не мога. Make it nasty. Аз имам бронз трофи. Аз имам голд. Добре, айде Е, чао. бе. Що ме... Абе, Моля? какъв бронза, той има тухли. Добре, айде чао хора. Аре. С това свърша клипа. Аре, баба.